Здравейте! Ще ви представя схема за обмяна на билирубин и нарушение в обмяната на билирубина. Нека да започнем първо с клетките, които съдържат хемоглобин. Това са еритроцитите. Остарелите еритроцити се фагоцитират от клетки на ретикоендотелната система или макрофаги. В макрофагите хемоглобинът от еритроцитите се разпада на глобин, който след това се разгражда до отделни аминокиселини, които се използват, и хем. След това хемът с ензим хемоксигеназа извършва разграждане до три продукта. Това са желязо, това е въглероден оксид, медиатор газообразен и едно зелено багрило, наречено биливердин. Биливердин. За този ензим работи с кофактор надфосфат H. До надфосфат. Следващият ензим, който се включва, се казва биливердин редуктаза. Редуктаза пак работи с надфосфат H. Получава се надфосфат. И биливердинът се превръща в индиректен билирубин. Този индиректен билирубин е водонерастворим. Той се нарича още кръвен, защото се секретира в кръвта. Но той може да бъде токсичен, затова организма трябва да го пренасочи за своего рода обезвреждане, т.е. превръщане във водорастворима форма, и това става в черния дроб. Така че черния дроб е следващото място, където този индиректен по кръвен път попада. Това става с помощта на албумин. Албуминът пренася билирубина, който казахме, че е водонерастворим, затова се нуждае от специфичен преносител. Така индиректният билирубин попада в черния дроб и се подлага на процес, наречен глюкуронидиране или конюгиране. Това става с помощта на УДФ, глюкуронова киселина, два УДФ глюкуронови киселини са необходими и два УДФ се отделят. Ензимът, който участва, се нарича УДФ глюкуронил трансфераза, т.е. върши се трансфер, и така индиректният билирубин се превръща в директен билирубин. Каква е съдбата на директния билирубин? Първо, той се отделя в жлъчният мехур, където е част от състава на жлъчката, след което от жлъчният мехур попада в тънките черва. В тънките черва той се превръща в жлъчният пигмент уробилиногенна. Уробилиногена има три пътя от тук нататък. Единият път е да бъде насочен към дебелите черва, където той се превръща в уробилин, стеркобилин, и това дава нормалния цвят на изпражненията. Втория път на уробилиногена е чрез вена кава инфериор в посока бъбреци, където уробилиногена се отделя само като следи от уробилиноген в урината. Третия път на уробилиногена е обратно да се върне в черния дроб, и това се нарича ентерохепатален кръговрат на жлъчните пигменти. Какви нарушения могат да настъпят в тази обмяна на билирубина? Те се наричат жълтеници, тези нарушения, и има три типа жълтеници. Първата се нарича хемолитична. Тя се дължи на голяма хемолиза на еритроцити. Да проследим какво ще се случи. Когато има голяма хемолиза, ще се получат много от тези неща в макрофага, т.е. голямо количество индиректен. Той ще отиде в кръвта и там ще бъде установен увеличен индиректен. Първи симптом. След което влиза в черния дроб, този увеличен индиректен ще даде увеличен директен, но вътре в черния дроб, не в кръвта. Този директен ще даде много уробилиноген, а той ще се прояви вече не като следи, а увеличен уробилиноген в урината, което ще даде тъмната урина. В изпражненията той също ще бъде увеличен и оттам ще получат тъмни изпражнения. Това са симптомите при хемолитична. Втория вид жълтеница се казва паренхимна или чернодробна,
тя се дължи на нарушение на самият хепатоцит, на самия черен дроб, възпаление, цироза и така нататък. Тук имаме вече нарушаване в глюкуронидирането. Тоест, тъй като този ензим не действа добре, неговият субстрат ще бъде повишен. Това е индиректният билирубин, така че той първи ще се повиши в кръвта. Но, тъй като има промяна в пермеабилитета на мембраните на хепатоцитите, тази увеличена пропускливост ще изкара директния билирубин и него в кръвта. Но, тъй като той обаче е водорастворим вече, той ще се появи и в урината. Така че, освен двата билирубина, които ще бъдат повишени в кръвта, ние ще имаме вече и билирубин в урината. Директен. И третия тип жълтеница, това е застойна или обструктивна жълтеница, която се дължи на запушване на жлъчни пътища, от тумори, камъни и така нататък, пригъване на жлъчен мехур. Това ще попречи на отделянето на директния билирубин към жлъчните пътища. Така че уробилиноген няма да може да бъде получен. Следователно, той няма да може да отиде в урината и тогава ние ще имаме липса на уробилиноген в урина. А по отношение на изпражненията, те ще бъдат светли, ахолични изпражнения. Директният билирубин, тъй като ще се получи налягане в жлъчните пътища, той може да бъде пропуснат през мембраните на клетките и да се окаже в кръвта. Така че директният в кръвта също може да бъде повишен и тъй като той е водорастворим, той може да бъде проявен и в урината. Това са симптомите на трите типа жълтеници. Показах ви обмяната на билирубина и неговите нарушения.